Ханзи Флик уж добър треньор, а не сменя стратегията, която вече е разгадана от цяла Европа. Стига с тази изнесена защитна линия. Стига с тази фалшива засада. Особено когато Иниго Мартинес вече го няма в отбора и го замества Роналд Араухо, който лично според мен е страхотен играч, но просто не пасва на тази стратегия. И ако Барселона иска да играе в този стил, което според мен е самоубийствено, защото вече всички са ги хванали, Роналд не трябва да бъде титуляр. Червен картон за него, да, при бързано действие, много грубо, непремислено. Като цяло вчера целият отбор игра изключително хаотично, но какво можем да кажем за Челси? Агресивни, настоятелни и естествено заслужиха си победата. Поздравления за техните фенове, но това, което виждаме в Барса, трябва да подлежи на промяна. Не може да се продължава с стратегия, която работеше миналата година и вече е тотално разгадана от всички отбори и излизат и постоянно ни вкарват главе от елементарни ситуации. Вярвам, че Барса може да се бори за Шампионска лига, въпреки загубите от Пари Сен-Жермен и Челси, защото смятам, че те са дело на лоша тактика, неподходяща за футбола тази година. Може би миналата година се получаваше, но се изпатиха и тогава получиха много голове във вратата си, но пък бяха по-ефективни пред чуждата врата. Затова промяна на стратегията е решението лично според мен. Всичко зависи вече от Ханзи Флик, който е феноменален треньор, но да видим дали Еконска Паци ще продължи да играе с старата стратегия, с нови изпълнители, защото и никого го няма, а Араухо трябва да е титуляр, поне според това, което виждаме в този сезон. Приятели, мачовете в сряда от Шампионската лига ще бъдат не по-малко добри от този, който гледахме вчера. Затова влезте в телеграм групата на Alpha Tips и се доверете на истинските професионалисти, които знаят какво ще се случи. Вече са ми го казали, така че нека го кажат и на вас. Влезте в телеграм, линк в описанието.